Тестваме апарата с други монстри. Значи това е речен камък с най-слаба ми реализация от тия трите. Гранитно паве. И това е камък от Родопите с по-силна ми реализация. Значи това е магнитов високоговорител. Значи трябва да увеличим положението на копчето ми реализация. Ще го намалим още. Горе-долу. Значи това е денарче. Слагаме го отзад. Само денарчето. Е, това е по железна щука.
националната, с последния камък. Това е речен камък. Слагаме денарчето отдолу. По-голямата монета. Питърса да някакви сигнали. Обратно ако сложиме. Значи обратно вече. Да, сигнал. Обаче през камъка. Пускаме машината. Търсим звукопрак. Ще скрия малко звука, тъй като дълбочина няма да мерим. Значи първо ще пробваме с най-лепия камък на ръчен режим. Машината е балансирана. Балансирахме и наново я балансирахме. Включваме дискриминация. Така, и проведем с самокамъка. Слагаме динарче.